обещавате тази титула, лично вие? Определено на Георги Илиев. Може би без него това нямаше да стане тук в момента. След това, за да стигне тази титла, преди малко казах, че главните виновници са футболистите. Без значение какъв е треньора, без футболистите това не можеше да се постигне. Съвсем нормално е да се чувствам много развълнуван и от друга страна много щастлив. За първи път в историята на Локомотив ставаме шампиони. Въпреки трудностите, които имахме в днешната среща, накрая се умяхме да победим, което е изключително голяма радост за нашите привърженици. Радостен съм, че когато дозехме тук в Пловдив преди 3 години, обещахме след 3 години титла, просто изпълнахме обещанието. В името на тази велика публика. В името на този отбор, който е граден, ако може да се каже, темел по темел. Пак ви казах, с много работа на различни треньори, ръководители, но собственик е един, който дава се. Това ли е най-щастливия ден в живота? Абсолютно. Абсолютно. Било ми е мечта. Искал съм вътрешно в мене. Съм сънувал, съм ставал шампион. Но не съм вярвал, че някой ден ще дойде това нещо. И ето той дойде. Просто не знам, сигурно съм най-щастливия човек. Обичам го толкова, обичам всички, които са на този стадион. Израсъл съм тук. И за мен това е най-скъпото нещо на този свят. Да съм част от черно-белия екип. Дай Боже, да имаме още повече радост и умете. На цял Пловдив посвещавам тази титла. За първи път Локомотив става шампион. Нещо невероятно, не знам. Още не мога да осъзная какво сме направили. Защото като знам как тръгнахме първия матч. Есента, цел да подмладяваме отбора, изведнъж се превърнахме в кандидат за титлата, успяхме да задържим точките. Нещо невероятно за Пловдив, според мен. Мисля, че да станеш с Локомотив шампион е поне, айде да не казвам 10, ама поне 5 пъти по-трудно, отколкото с ЦСКА и Левски. Чакваш ли да станеш шампион в началото на годината? Не. А как се чувстваш сега? Перфект. Не, никой не може да повярва. Ние въобще започва първенството без никакви цели и изведнъж триумфираме с титла. Наистина преживяването е страхотно. До година пак.